Замисляли ли сте се колко животи могат да бъдат променени в един момент? Въпросът отекна в съзнанието на Родриго, докато той беше заседнал в хаотичния трафик на Сао Пауло, заобиколен от раздразнени рога и прибързани лица. Той, успешен и милионерски бизнесмен, имаше всичко, за което повечето хора мечтаят: блестяща кариера, луксозен апартамент и живот на комфорт. В него обаче имаше самота, която не излезе с пари или статус. Той винаги е вярвал, че успехът е ключът към щастието, но когато гледаше през прозореца на колата, той видя нещо, което оспорва това убеждение. По тротуара, крехка жена, изглеждаща жена в ръцете си. Момчето, с очите си наполовина натрупана и бледа кожа, сякаш беше на ръба на смъртта. Отчаянието на лицето на жената, Беатрис, беше осезаемо, а Родриго беше привлечен от неотложност, която той не можеше да обясни. Без колебание той излезе от колата и се приближи, игнорирайки любопитния вид на минувачите. Мога ли да помогна? Попита той, гласът му е боядисан с истинска загриженост. Беатрис се поколеба, недоверието се отразяваше в очите й кратко. В крайна сметка, след толкова много разочарования и изоставяне, как бихте могли да повярвате в репутацията на непознат? Родриго почувства нестабилността си и за миг видя собствената си отразена уязвимост. Той винаги се смяташе за силен мъж, но там, преди тази жена, се чувстваше малък и безсилен. Беатрис накрая прие помощта и заедно те изтичаха до болницата, където лекарите диагностицираха Кайо, момчето, с сериозно недохранване. Следващите часове бяха пълни с напрежение и безпокойство, но и с неочаквана връзка между непознати. Родриго не очакваше този акт на доброта да промени живота му завинаги. С лечението на Кайо в ход той реши да посрещне Беатрис и сина си в дома си. Отначало това решение изглеждаше разширение на нейната щедрост, но скоро стана нещо по-дълбоко. Беатрис, жена, белязана от минало с битки, изоставяне и недоверие, започна да вижда Родриго в безопасно убежище. Той, от друга страна, намери нова причина да живее. Пустотата в сърцето му, която той не знаеше, че съществува, започна да се изпълва с тяхното присъствие. Сценарият, в който живя Родриго, беше портрет на двойствеността на съвременния живот. Градът, жизнен, пълен с възможности, също се помещаваше мизерия и отчаяние. Ярките светлини и небостъргачите контрастираха с сенките на хората, които се бориха да оцелеят по улиците. Родриго, дори заобиколен от лукс, почувства, че нещо липсва. Той винаги се посвещаваше на работа, търсейки успех, но какво наистина искаше? С присъствието на Беатрис и Кайо този въпрос започна да придобива ново значение. С възстановяването на Кайо се появи нова връзка между Родриго и Беатрис. Тя си позволи да мечтае отново и той беше уязвим, влюбвайки се бавно в онази жена, която в началото изглеждаше толкова далеч. Животът обаче не е просто направен от моменти на светлина. Миналото на Беатрис скоро ще я преследва под формата на стар познат, извеждайки тайни, които се е опитала да погребе. В същото време Родриго вече не можеше да пренебрегне признаците на здравословен проблем, който го измъчва отдавна. С всеки изминал ден той усещаше ефектите от износване, което вече не можеше да се игнорира. Връзката им, която процъфтява в разгара на незгоди, щеше да се превърне в емоционално бойно поле. Когато се появи възможността за осиновяване, Родриго видя шанс накрая да отгледа семейството, което винаги е искал, но Беатрис се поколеба. Тя носеше тежестта на дълбок страх, несигурността да се доверява отново и да се вкопчи в щастието, което може да бъде мимолетно. Родриго от своя страна беше решен да докаже, че любовта, която се е родила между тях, не е ефимерна, а мощна сила, способна да преодолее всякакви препятствия. Емоционалната дилема на Беатрис се преплита с борбата на Родриго срещу собствените му демони. Заедно те ще трябва да се сблъскат не само с призраците от миналото, но и на несигурността на бъдещето.
Докато градът продължи неистовия си поход, Родриго и Беатрис откриха, че истинското семейство се формира не само от кръвни връзки, но и от връзки на любовта и разбирането. Пътуването им едва започваше. На фона на предизвикателства, открития и трансформации, те биха научили, че животът е плетеница от избор и последици и че понякога просто решение да се помогне на непознат може да доведе до неочакван и вълнуващ начин. Това, което изглеждаше като история за оцеляване и борби за достоинство, ще се превърне в ода за надежда, любов и човешка устойчивост, показвайки, че дори в най-трудните ситуации винаги има място за рестарт. И така Родриго, Беатрис и Кайо щяха да влязат в нова траектория, готова да се изправи срещу това, което се събра. Времето мина и връзката между Родриго, Беатрис и Кайо става все по-сложна. Радостта от възстановяването на момчето беше засенчена от дилема, която висеше над тях като заплашителен облак. Родриго все още се възстановява от тревожността и емоционалното напрежение, което изпитваше, когато се занимаваше с новата роля на доставчик и фигура на бащата, започна да се чуди дали ще успее да подкрепи тази нова динамика. Беатрис от своя страна отново се бори с страха да се придържа към някого. В тишината на нощта, когато звуците на града са неподвижни, тя често се виждаше изгубени в мисли, спомняйки си травмата на минало, която настояваше да се върне. Нов герой влезе в живота им, носейки нова дилема. Клара, приятел на Беатрис от времето, когато живееше на улицата, се появи на вратата си в дъждовен ден. Клара беше силна и безстрашна жена, но тя също носеше белезите на труден живот. Тя търси помощ, твърдейки, че се опитва да се измъкне от злоупотреба и се нуждае от място за престой. Сърцето на Беатрис беше разделено. От една страна, тя искаше да помогне на приятеля си, но от друга, тя се страхуваше, че присъствието на Клара може да разкрие демоните, които бавно се опитомиха в новия и кратко живот. Родриго, чувайки историята на Клара, почувства тласък на солидарността. Той си спомни как Беатрис беше светлина в живота и кратко и искаше да изплати тази доброта. Вътрешният глас обаче го предупреди за рисковете от отварянето на вратите на къщата си на някой, който може да усложни вече крехката стабилност, която е построил. Нощите станаха дълги и напрегнати, с шепнещи разговори и крадливи погледи между Беатрис и Родриго, докато Клара се настани въгъла на стаята. Трудностите започнаха да се появяват. Беатрис, опитвайки се да балансира лоялността си към Родриго и приятелството си с Клара, започна да се чувства претоварена. Разговорите, които някога бяха пълни с надежда и планове за бъдещето, станаха пълни смущаващи мълчания и погледи на безпокойство. Родриго от своя страна започна да се чувства несигурен за ролята си в живота на Беатрис. Финансовият и емоционален натиск тежеше върху раменете му и той се бори с нарастващ страх, че всичко може да се разпадне. Присъствието на Клара обаче издава още по-сложен въпрос – миналото на Беатрис. Една вечер, докато тримата бяха в стаята, Клара спомена за бивш познат на Беатрис, някой, когото тя се опита да забрави. Името, като остро острие, отряза въздуха. Беатрис замръзна. Спомените за размирна, насилствена връзка изплуваха и напрежението в стаята стана осезаемо. Родриго, осъзнавайки промяната в атмосферата, се опита да се намеси, но думите му звучаха празно в лицето на болката, която Беатрис преживяваше. Нощите станаха по-тъмни и климатът на дискомфорта се засили. Родриго започна да се чувства като натрапник в собствения си дом, докато Беатрис се затвори в свят на болезнени спомени. Идеята за възприемане на Кайо, която някога изглеждаше естествена и любовна стъпка, сега изглеждаше далечен сън, застрашен от сенките от миналото. Беатрис се поколеба, преследван от страха, че новият и кратко живот може да бъде толкова ефемерно, колкото старите и кратко надежди. В критичен момент Родриго реши да се изправи срещу Беатрис относно чувствата си. Той искаше да разбере какво се случва, защото светлината, която веднъж светеше в очите му, сега изглеждаше засенчена. Беатрис, със сълзи в очите,
разкри несигурността си. Страхувам се, Родриго. Страх от загуба на всичко това. Страх да не ме нарани отново. И най-вече страх да не те загубя. Изповедта беше глътка честност, която отряза напрегнатата тишина около тях. В отговор Родриго сподели своите собствени уязвимости. Той говори за борбата си срещу отслабеното здраве, моментите, когато се почувства неспособен да бъде силният мъж Беатрис. Този обмен на слабости, вместо да ги изтласка, обедини ги неочаквано. Предизвикателствата обаче не спряха до тук. Здравето на Родриго започна да се влошава и той се бори срещу състояние, което го накара да се изчерпи. Нощите на безсънието и дните на слабостта станаха често срещани. Той се опитваше да скрие симптомите, не исках Беатрис да се тревожи още повече, но истината беше, че той се нуждае от подкрепа. Зловеният кръг на несигурност и страх се засили. Беатрис се притесни за бъдещето, докато Родриго се бори да поддържа житейските модели, които смята, че са от съществено значение за тяхното щастие. Финансовият и емоционалният натиск започна да създава пукнатини във връзката. С Клара, установена като постоянно присъствие, семейната динамика стана по-сложна. Родриго, в миг на отчаяние, започна да се чуди дали всъщност е готов да бъде доставчик и бащата фигури, които той желаеше. Чувствата на неадекватност започнаха да разрушават тяхното себе си. Той си спомни успеха си в света на бизнеса, но сега той беше безсилен пред емоционалните и физическите искания, които новият живот изискваше от него. Разговорите станаха по-интензивни и понякога дори експлозивни. Родриго и Беатрис започнаха да обсъждат какво да правят с Клара. Беатрис искаше да помогне на приятеля си, но Родриго го видя като потенциален риск за наскоро завършеното си семейство. Не разбираш, Родриго. Тя се нуждае от помощ, точно както ни е нужно. Родриго, ранен, каза, и от какво се нуждаем? Нуждаем се от стабилност и ясно, че не ни носи. Боевете бяха по-чести и напрежението между тях се увеличи. Родриго, борейки се със здравето си, смяташе, че с всеки изминал ден той се отдалечава от Беатрис и Кайо. В един от най-лошите моменти той се срина, признавайки, че чувства, че се проваля с всички. Не съм човекът, от когото се нуждаете, Беатрис. Аз не съм таткото, който Кайо заслужава. Не мога. Беатрис сълзи разбра, че думите на Родриго са повече от обикновена експлозия на безсилие. Те бяха отражение на собствената си несигурност и страх. Тя се приближи до него, държейки се здраво за ръце. Родриго, ние сме заедно в това. Без значение какво се случва, ние сме семейство. Не искам перфектен човек, искам те. И ако това означава да се изправим пред Клара, ние ще го направим заедно. В този момент на уязвимост Родриго осъзна, че любовта, която съществува сред тях, не е само въпрос на комфорт или безопасност. Това беше сила, която можеше да преодолее най-дълбоките страхове и несигурност. Но пътуването далеч не беше лесно. Битката срещу демоните от миналото, несигурността на настоящето и несигурността на бъдещето все още предстои. И докато животът продължаваше да ги предизвиква с всяка стъпка, Родриго и Беатрис ще научат, че истинската любов е подправена в неблагополучие и че заедно биха могли да се сблъскат с всяка буря. Напрежението в къщата се увеличаваше всеки ден, сякаш стените стават срамежливи в лицето на хаос, който се разгърна. Родриго и Беатрис бяха в порочен цикъл от дискусии и мълчания, докато Клара, макар и добронамерена, се превърна в сянка в отношенията, които се опитваха да възстановят. Теглото на очакванията и несигурността нарастваше, а духовете често се докосваха, карайки всички да се чувстват на ръба на емоционалния срив. Клара от своя страна имаше свои вътрешни борби. Въпреки силния си вид, тя се бори с призраците на злоупотреба, които я направиха маркирана и подозрителна. Приятелството, което имаше с Беатрис, беше убежище,
но в същото време присъствието на Родриго я накара да се почувства разселена. Тя се възхищаваше на връзката, която имаха, но също така я завиждаше. Една вечер след разгорещена дискусия между Беатрис и Родриго, Клара реши, че е време да се намеси. Трябва да спрете да се наранявате така. Животът вече е твърде труден, без да се слагате един срещу друг, каза той, гласът му се зарежда от емоция. Но вместо да обединят двойката, думите им само засилиха напрежението. Беатрис, ранен, отговори, не разбираш, Клара. Ние се борим да запазим всичко заедно. Ситуацията се засили, когато Родриго имаше рецидив в здравето си. Една вечер, след изчерпателен ден, той изпадна в банята. Страхът беше страхотен. Беатрис, отчаян, нарече линейка и докато чакаше, почувства как паниката я превзема. В този момент реалността на нестабилността на Родриго стана неоспорима. Той беше стълбът, който подкрепяше новия живот, който бяха построили, и сега беше извършен този стълб. В болницата новината не беше добра. Родриго беше диагностициран с състояние, което ще изисква продължително лечение и много промени в начина му на живот. Беатрис почувства, че пода е бил разкъсан под краката и кратко. Какво да правя сега? Как да се справим с финансовия натиск, който вече беше тежък товар? Загрижеността за бъдещето на Кайо се смеси с здравословното безпокойство на Родриго. Това беше тест, с който никога не си е представяла, че ще се сблъска. Дори с присъствието на Клара, която се опитваше да бъде подкрепа, Беатрис се чувстваше сам, привързан към вихър от емоции. Родриго от своя страна се бори срещу несигурността, която болестта донесе. Той се чувстваше като тежест, неспособен да изпълни ролята на доставчика. Страхът да не успее да подкрепи семейството и да не е бащата, който Борита го е консумирал. Той става все по-затворник, избягвайки разговори за бъдещето и затваряне в свят на несигурност. С всеки изминал ден връзката с Беатрис сякаш се носеше още повече, сякаш всяка дискусия и всяка силна тишина бяха тухли на стена, която ги разделяше. Клара, осъзнавайки влошаването на връзката, реши, че е време да действа. Тя предложи да се грижи за Кайо, така че Беатрис да има време за себе си и Родриго. Това предложение обаче беше получено с съпротива. Беатрис се поколеба, усещайки, че приемайки, тя ще се отдалечи от семейството си. Не мога да ти позволя да се грижиш за него, Клара. Той се нуждае от мен и аз имам нужда от теб до мен, каза той и гласът му се тресеше. Клара, разочарована, отговори, но не можеш да направиш всичко сам. Понякога трябва да позволите на другите да ви помогнат. Думите на Клара бяха удар в стомаха към Беатрис. Тя осъзна, че е толкова фокусирана върху това, че е спасителят, който е забравил да се грижи за себе си и да приеме помощ. Но нежеланието на Родриго да приеме ситуацията се превърна в още по-голяма пречка. Той се почувства заплашен от идеята, че друга жена може да поеме роля, толкова близка до семейството си. Дискусиите станаха по-чести и интензивни и Беатрис започна да се чуди дали може да запази всичко това. В особено напрегната нощ, след поредната дискусия за това какво да прави с ситуацията на Клара и Родриго, Беатрис реши, че има нужда от време сама. Тя излезе да ходи, търсейки яснота на фона на хаос. Улиците бяха пусти, а дъждът падна като сълзи от небето. Той седеше на квадратна пейка, усещайки студа на нощта и натиска на неговите отговорности. Какво наистина искаше тя? Отговорът не беше ясен, но едно нещо, което тя знаеше, има нужда от момент на размисъл. По време на тази разходка Беатрис забеляза група жени да говорят и да се смеят. Те бяха различни, с различни истории, но всички изглеждаха силна връзка помежду си. Изображението докосна чувствителна точка в Беатрис. Тя осъзна, че се е изолирала не само Родриго, но и от други приятелства, които биха могли да и кратко помогнат да се изправи пред предизвикателствата си.
Идеята за овластяване, търсене на подкрепа, започна да покълва в съзнанието му. В този момент Беатрис реши, че трябва да се бори не само за Родриго, но и за себе си. Когато се върна у дома, атмосферата беше напрегната, но в погледа му имаше нова решителност. Намирайки Родриго, тя седна до нея и започна да говори, не за Клара или за проблемите, с които се сблъска, а за страховете и несигурността си. Родриго, преминаваме през труден момент и усещам, че се отдалечаваме. Искам да се бия за нас, но не мога да го направя сам, каза той с твърд глас. Родриго, докоснат от нейната искреност, накрая се отвори. Страхувам се, Беатрис. Страхувайте се, че всичко това е приключило и че не съм в състояние да бъда човекът, който вие и аз трябва да се нуждаете от. В този момент нещо се промени. Тяхната уязвимост се е превърнала в мост, а не бездна. Те се съгласиха да потърсят помощ, независимо дали чрез терапия или групи за подкрепа. Идеята за отваряне на другите, споделяне на техния опит и учене от другите, изглеждаше необходима стъпка за възстановяване на загубеното. Беатрис предположи, че Клара може да помогне, не като намеса, а като част от лечебния процес. Родриго се поколеба, но когато видя решителността в очите на Беатрис, той реши, че ще даде шанс на идеята. Междувременно Клара наблюдаваше трансформацията, която започваше да се случва между двамата. Тя, която винаги се бори срещу собствените си демони, беше вдъхновена от този нов подход. Той реши, че също трябва да се изправи пред страховете и травмата си. Така тримата започнаха да се срещат в безопасно пространство, където откриха открито своите несигурности, страхове и надежди. Процесът не беше лесен, често миналите рани са станали неизбежни, но вместо да се отдалечават, те са се научили да се подкрепят взаимно. Връзката между Родриго и Беатрис отново започна да се укрепва и присъствието на Клара, която някога изглеждаше като усложнение, започна да се разкрива като възможност за растеж. Но предизвикателствата все още бяха далеч от всичко. Лечението на Родриго изискваше финансов ангажимент, който ги остави в състояние на постоянна загриженост. Беатрис беше принудена да преоцени приоритетите си и да направи труден избор за своето бъдеще и на Кайо. В този сценарий се появи нова дилема. Беатрис получи предложение за работа, което може да промени финансовия и кратко живот, но ще изисква тя да се придвижи у дома за значителен период. Идеята да напусне Родриго и Кайо, дори временно, я измъчва. Теглото на този избор се превърна в нова вътрешна битка. От една страна беше необходимостта от гарантиране на финансова стабилност, от друга страна – желанието да присъствате за тези, които са обичали. Докато Беатрис се бори с това решение, Родриго от своя страна започна да осъзнава, че нейното здраве не е единственият аспект, който се нуждае от внимание. Той започна да разсъждава върху собствените си стремежи и какво наистина означаваше да бъде доставчик. Тази нова перспектива изведе екзистенциална криза. Той се оказа, че поставя под въпрос самоличността си и какво означаваше да бъде човек в връзка, която изглеждаше толкова крехка. Тази интроспекция го накара да вземе решение, той вече не можеше да се скрие зад несигурността си. Беше време да станете и да се борите за семейството си, не само като доставчик, но и като активен партньор. Предизвикателствата изглеждаха безкрайни, но пътуването им започваше да се трансформира. Дискусиите все още се случиха, но сега те бяха придружени от разбиране и съпричастност. Беатрис и Родриго се научиха да слушат отново и с помощта на Клара започнаха да изграждат нова база за живота си. Пътят би бил дълъг и пълен с препятствия, но решимостта да се изправи заедно с тях започна да запалва светлина на надеждата в тъмнината. Животът не очакваше никого и с всеки изминал ден натискът се увеличаваше. Беатрис, Родриго и Клара щяха да открият, че понякога най-големите победи идват от най-трудните борби и че истинската сила се крие в способността да се обединява и да се изправи срещу света една стъпка в даден момент.
Сутринта след завръщането на Беатрис, след нейното отразяваща разходка, настроението на очакване се носеше над къщата. Родриго, който беше прекарал нощта в ясно, разсъждавайки върху разговорите, които имаха, реши, че е време да действа. Той вече не искаше да бъде тежест. Трябваше да намери начин да гарантира, че семейството му има бъдеще и това ще изисква повече от просто приемане на помощ. Исках да бъда активен в търсене на решения, а не само жертва на обстоятелствата. Щом Беатрис влезе в кухнята, той се приближи до нея, решителното изражение. Беатрис, мислех много за всичко това. Не можем да ни позволим да ни парализира. Искам да приемете това предложение за работа. Ще се погрижа за Кайо и ще се съсредоточа върху възстановяването си. Трябва да направим това за нас. Думите на Родриго бяха като глътка свеж въздух. Беатрис, първоначално изненадан, почувства вълна от облегчение, смесена от загриженост. Но какво да кажем за вашето здраве? Как ще се справите с всичко сами? Той бързо разпита сърцето си. Ще работя усилено. Знам, че няма да е лесно, но съм готов да опитам. И вие също трябва да се грижите за себе си. Не можем да продължим така, един до друг, но толкова далеч, отговори той, искреността в гласа му я докосваше дълбоко. В този момент нещо се промени вътре в Беатрис. Тя осъзна, че истинската сила е не само в способността и кратко да се грижи за другите, но и да позволи на всички в семейството да допринесат за колективното благополучие. Приемането на предложението за работа означаваше да се откаже от част от времето си с Родриго и Кайо, но това беше и възможност да се осигури по-добро бъдеще за тях. Решението обаче не беше просто. Идеята да оставят Родриго и Кайо, дори временно, донесе емоционална тежест, която изглеждаше непоносима. Но думите на Родриго и кратко напомниха, че животът не може да спре. Трябваше да се потвърди отново като жена и професионалист и това може да бъде ключът към реконструкцията на живота и кратко. Докато обмисляше възможностите му, се случи неочаквано събитие. Клара, която се превърна в постоянна подкрепа по време на възстановяването на Родриго, претърпя автомобилна катастрофа, когато се върна от посещение в група за поддръжка. Въздействието беше тежко и тя беше откарана в болницата с сериозни наранявания. Новината разтърси Беатрис и Родриго, които отново се обърнаха към ситуация, която изисква сила и единство. В болницата Беатрис и Родриго чакаха новини за Клара, а климатът на напрежението беше осезаем. Часовете се влачеха и спомените от собствените им предизвикателства сега изглеждаха малки пред страданията на Клара. Когато накрая получиха новина, че Клара е извън опасност, но все пак в критично състояние, Беатрис почувства вълна от емоции. Нестабилността на живота никога не е била толкова очевидна. Докато седеше заедно в чакалнята, Беатрис погледна Родриго и каза: "Всичко ни показва, че не можем да губим време. Трябва да живеем напълно и да се подкрепяме. Клара може да е нашата мотивация да бъдем по-силни." Родриго кимна, усещайки, че натискът се разтваря малко. Това, което някога изглеждаше като плетеница от проблеми, сега се превърна в възможност за растеж. Те биха могли да се сблъскат с крехкостта на живота заедно и опитът с Клара да ги обедини неочаквано. След няколко седмици Клара започна да се възстановява и по време на едно от заседанията на болницата Беатрис и Родриго споделиха плановете си с нея. Клара, дори и с нараняванията, беше ентусиазирана и насърчи Беатрис да приеме работата си, затвърждавайки, че не трябва да се чувства виновна, че търси собственото си щастие и изпълнение. И двамата трябва да сте силни един за друг и това включва да позволите на всеки да расте, каза Клара с окуражаваща усмивка. Разговорът беше вододел. Беатрис почувства, че получава одобрението на Клара и това я мотивира още повече. Идеята, че нейната приятелка може да се възстанови и че тя може да бъде част от този процес, я накара да разбере, че животът е пълен с възможности, дори на фона на хаоса.
Реши, Беатрис прие работата си и въпреки че страхът да напусне Родриго и Кайо все още я преследват, тя знаеше, че взема правилното решение. Родриго от своя страна обеща да се грижи за Кайо и да се съсредоточи върху възстановяването си. И двамата бяха готови да се изправят пред предизвикателствата, не само като индивиди, но и като екип. Следващите седмици бяха белязани от нова динамика. Беатрис започна да работи и въпреки че копнежът за дома беше интензивен, тя разбра, че се чувства изпълнена. Родриго постепенно започна да се издига, посвещавайки се на здравето си и става още по-настоящ баща. Връзката между тях беше белязана от по-отворена комуникация, където всеки изрази своите трудности и победи. Клара, при възстановяването си, стана символ на устойчивост и за двамата. Неговата сила и решителност да преодолее неблагополучието вдъхнови Беатрис и Родриго да възприемат собствените си борби със смелост. Приятелството между тримата се задълбочи и те започнаха да се срещат редовно, за да обсъждат не само предизвикателствата, но и малките ежедневни постижения. Трудните времена не изчезнаха, но сега те бяха изправени пред нова перспектива. Беатрис, Родриго и Клара се научиха да се издържат взаимно, като признаха, че силата на един е не само в способността да носи тежестта на другия, но и да споделя тежестта на отговорностите и да се издигне заедно. Животът им беше влакче на емоции и предизвикателства, но сега имаше чувство на надежда. Бъдещето беше несигурно, но всеки беше намерил обновена цел. По-специално Беатрис започна да осъзнава, че пътуването й кратко не е само да се грижи за семейството си, но и за това да си позволи да бъде това, което всъщност е тя. Тази трансформация не само втвърди приятелството между тях, но и предефинира начина, по който всеки вижда себе си и отношенията си. Животът, с всичките си сложности, се превърна в споделено пътуване, където всяка стъпка към неизвестното беше стъпка към личен и колективен растеж. И така, със светлината на надеждата и приятелството, насочващи техните пътища, Беатрис, Родриго и Клара бяха готови да се изправят пред това, което дойде следващото заедно. През онези седмици, които последваха приемането на работата им от Беатрис, в къщата се установи нов темп. Околната среда, веднъж натоварена с несигурност, сега пулсирана с обновена енергия. С течение на времето обаче сянката на по-голямо предизвикателство наближаваше. Родриго, въпреки че напредваше в възстановяването си, се изправи пред моменти на крехкост, които го накараха да се затруднява. Той беше виновен, че не можеше да бъде стълбът, който винаги е искал да бъде за семейството си. Беатрис от своя страна все повече се потопяваше по време на работа, но притесненията относно здравето на Родриго и образованието на Кайо непрекъснато я придружаваха. Една сутрин, докато Беатрис се приготви за още един ден на работа, тя получи съобщение от Клара, което я накара да спре. Трябва да говорим. Това е спешно. Аз съм в болницата. Сърцето й кратко изстреля. Клара се възстановяваше, но тонът на съобщението сякаш показваше нещо по-сериозно. Без да се замисля два пъти, Беатрис веднага отиде в болницата, където намери Клара в състояние на безпокойство. Беатрис, чух някои неща. Имам нужда от теб и Родриго да сме наясно. За здравето му се случва нещо, което може да бъде по-сериозно, отколкото си мислим, каза Клара с треперещ глас. Откровението я остави в шок. Родриго спомена някои оплаквания, но никога не беше предполагал, че това може да бъде сериозно. Напрежението се е увеличило. Беатрис знаеше, че трябва да действа, но перспективата да се справи с друга криза я направи парализирана. С тясно сърце тя реши, че най-добрият начин да се изправи пред ситуацията е да обедините усилията си с Родриго. След като се върна у дома, тя намери Родриго да се грижи за Кайо, който седеше на пода, играейки с играчките си. Сцената беше успокояваща, но загрижеността на Беатрис я нахлув. Родриго, трябва да говорим за вашето здраве. Клара ми каза, че може да се сблъскате с нещо по-сериозно.
Какво се случва? Попита той с твърд, но състрадателен глас. Родриго се поколеба и очите му се отклониха. Не е нищо, Беатрис. Не искам да се притеснявате повече, отколкото вече се притеснявате, каза той, но изражението на лицето му отрече неспокойствието му. Разговорът се превърна в буря от емоции. Беатрис обясни какво и кратко каза Клара и Родриго накрая се отвори. Той спомена постоянна болка и умора, която не изглеждаше нормална. Откровението беше като удар в стомаха към Беатрис. Идеята да загуби Родриго или да го видя отново отслабен, беше непоносима. Трябва да потърсим помощ, Родриго. Не можем да го игнорираме. Вие сте от съществено значение за мен и Кайо, каза Беатрис, отчаяно, показвайки в думите ти. Решителността и кратко докосна Родриго по начин, който той не очакваше. Той разбра, че трябва да бъде честен със себе си и Беатрис. Силата, която тя показа, беше отражение на промяната, която и двамата търсеха в живота си. В следващите дни Родриго потърси лекар и потвърждението, че се сблъсква с сериозно здравословно състояние, което ще изисква интензивно лечение, пада върху тях като бомба. Беатрис почувства, че светът и кратко трепери. Бъдещето, което започваха да се възстановяват, изглеждаше застрашено, преди да се втвърдят наистина. В този момент на криза връзката между тях се засили. Беатрис реши, че независимо от предизвикателствата, тя няма да изостави Родриго. Животът я беше научил на значението на солидарността и сега тя беше готова да демонстрира силата си. Тя си спомни думите на Клара, и двамата трябва да сте силни един за друг и това включва позволяване на всеки да расте. Докато Беатрис беше организиран да се справи с новите отговорности, Родриго от своя страна започна да се подготвя за лечение. Климатът на напрежението се превърна в пространство на единство и взаимна подкрепа. Те станаха отворени относно своите притеснения и страхове, като допълнително втвърдяват основата на отношенията си. Ситуацията изискваше както да се изправи срещу здравето на Родриго, но и собствените им уязвимости. Клара, дори при възстановяването си, стана фар на надеждата. Тя често се обаждаше как се и кратко предлагаше безусловна подкрепа. Вие сте по-силни, отколкото си мислите. Не забравяйте, че те не са сами в това. Тук съм за теб, каза той с твърд глас. Приятелството между тримата се превърна в мрежа от сила, където всеки допринесе по някакъв начин за възстановяването на другия. Въпреки това се случи неочаквано събитие. По време на едно от посещенията в болницата Беатрис намери бивш сътрудник, Ана, който също беше там за среща. Ана, винаги силна и решителна жена, осъзна напрежението в Беатрис и реши да се приближи. Беатрис, изглеждаш претоварен. Мога ли да помогна по някакъв начин? Попита той с искреност. Тази неочаквана среща стана възможност. Ана, която винаги се възхищаваше на решителността на Беатрис, предложи да й кратко помогне да организира работата и домашната рутина. Идеята да има някой до нея, някой, който разбра натиска, с който се сблъсква, донесе неочаквано облегчение. С подкрепата на Ана Беатрис почувства, че може да се изправи пред новата реалност, без да се срине. Междувременно Родриго, мотивиран от Беатрис и Клара, започна да се подготвя за лечение, решен да се бори за здравето и бъдещето на семейството си. Той започна да прави малки промени в рутината си, като се съсредоточава върху диетата си и практиката на леки упражнения, нещо, което никога досега не е придавало правилно значение. Емоционалното напрежение беше високо, но съюзът, който се образуваше между тримата, ги подготви за наближаващата голяма битка. Нестабилността на живота беше постоянно напомняне, но беше и тласък за всеки от тях да се превърне в най-добрата версия на себе си. Беатрис, сега повече от всякога, осъзна, че борбата на Родриго за здраве също е борба за нейната собствена трансформация. Последвалите седмици бяха море от емоции.
Беатрис и Родриго станаха сплотен екип, решен да се изправи пред предизвикателствата заедно. Клара, дори възстановителна, се превърна в символ на преодоляването и Ана със своята заразна енергия внесе нова перспектива в живота на Беатрис. Приятелството между тях процъфтява и заедно създадоха среда на подкрепа и съпричастност, където всеки може да изрази своите слабости и силни страни. Битката обаче едва започваше. С наближаването на деня на лечението Беатрис почувства вълна на безпокойство. Как може да гарантира, че всичко ще изглежда добре? Страхът от загубата на Родриго от това, че вижда семейството си ронливо, я преследваше. Но в същото време вътре в нея имаше пламък на надежда. Тя знаеше, че независимо от случилото се, те ще имат един друг. В навечерието на лечението Беатрис седеше с Родриго и Клара в малко кафе в близост до болницата. Атмосферата беше лека, но напрежението беше там, като облак, който щеше да се счупи. Ние сме заедно в това. Независимо какво се случва утре, нека си признаем като семейство, каза Беатрис, гледайки и двамата, сърцето, пълно с любов и решителност. Родриго кимна, чувствайки се укрепен от думите си. Клара, с окуражаваща усмивка, добави, имате силата един на друг. Това е всичко, от което се нуждаят. И не забравяйте, че и аз ще бъда с вас по дух. Този разговор, макар и натоварен с емоция, донесе чувство на облегчение. Те бяха готови да се изправят срещу това, което се събра. С обновената решителност Беатрис се сбогува с Родриго и Клара същата вечер, знаейки, че независимо от несигурността, те ще имат необходимата сила да се сблъскат с някакви незгоди. Животът продължи и голямата битка беше на път да започне. На сутринта на лечението атмосферата в къщата на Беатрис беше тежка, заредена с очакване и тревожност. Слънцето едва се появи, но денят обеща да бъде дълъг и труден. Беатрис приготви лека закуска на Родриго и Кайо, опитвайки се да запази тихото си изражение, но неспокойствието пулсира вътре в нея. Погледът на Родриго, отразяващ нервността, я накара да се почувства така, сякаш светът е на път да се разпадне. Когато пристигнаха в болницата, коридорът беше претъпкан, но усещането за безпомощност се открояваше. Беатрис държеше ръката на Родриго, докато вървяха, присъствието й кратко беше котва на фона на бурята на несигурността. Клара беше обещал да бъде там, за да ги подкрепи, но напрежението на момента затруднява всичко. Всяка стъпка към залата за лечение беше вътрешна битка с Беатрис, който се бори със страха да не загуби семейството си. Щом влязоха в кабинета, лекарят ги получи със сериозно изражение. Той обясни процедурата и свързаните с тях рискове, но Беатрис едва можеше да чуе. Какво наистина доминираше, че беше неконтролируем страх, мълчалив вик, който отекна в съзнанието му, ами ако нещо се обърка. Ами ако загубя Родриго. Идеята да бъде сама с Кайо я ужасяваше. Родриго, осъзнавайки мъката си, се обърна и каза, Беатрис, ще го преодолеем. Спомнете си всичко, което сме били заедно. Аз не го правя само за мен, но за теб и Кайо. Думите му, макар и пълни с надежда, не можеха напълно да разсеят облака от страх, който се носеше над тях. В момента, в който медицинската сестра се обади на Родриго, Беатрис се почувства така, сякаш времето беше спряло. Вълна от емоции я нахлуваше, любов, страх, надежда, отчаяние. Тя знаеше, че това е решаващият момент, последният тест, който ще определи не само здравето на Родриго, но и силата на нейния съюз. Трябва да се върнеш при мен, Родриго. Обещайте, че ще се бие, попита тя със сълзи в очите. Родриго леко се усмихна, но страхът в погледа му беше неоспорим. Обещавам, любов моя. И вие също трябва да сте силни. Ще го направим, отговори той и искреността в думите му накара Беатрис да почувства нишка на надежда. Докато Родриго се подготвяше за лечение, Беатрис се отдалечи, търсейки ъгъл, който да диша.
Страхът я консумира, но уроците, които беше научил през цялото пътуване, започнаха да резонират в съзнанието му. Тя трябваше да бъде силна не само от Родриго, но и от Кайо и себе си. Връзката, която е изградила в месеците преди научаването, че истинската сила идва от уязвимостта и съюза. С това отражение Беатрис реши, че не може да бъде парализирана. Тя трябваше да бъде гласът на надеждата, не само за Родриго, но и за себе си. Щом медицинската сестра заведе Родриго в залата за лечение, Беатрис отиде на телефона и се обади на Клара. С разклатен, но решителен глас той каза: „Клара, имам нужда от теб тук. Не мога да се изправя сам." Клара, осъзнавайки тежестта на ситуацията, обеща, че скоро ще бъде там. Това решение донесе временно облегчение, но вътрешната борба на Беатрис все още не беше приключила. Тя ще трябва да се сблъска с страховете и несигурността си за това, което идва. След няколко часа, които изглеждаха вечността, лекарят напусна залата за лечение. Беатрис се приближи с бързо сърце. „Как е той?" попита той, почти неспособен да издаде звук. Лекарят с неутрален израз обясни, че лечението е било успешно, но рано е да разбере как Родриго ще реагира. Беатрис почувства смесица от облегчение и безпокойство, знаейки, че битката далеч не е приключила. Докато чакаха възстановяването на Родриго, Беатрис и Клара седяха в малка чакалня. Разговорът течеше естествено и Клара стана източник на подкрепа. „Ти си по-силен, отколкото си мислиш, Беатрис. Не забравяйте, че не сте сами. Всички сме заедно в това", каза Клара и тези думи отекнаха в Беатрис като мантра. Времето мина и накрая Родриго беше върнат обратно. Той беше блед, но съзнателен. Беатрис хукна към него, като я държеше силно. „Добре ли си?" „Бях толкова притеснен", каза той, очите му блестяха от сълзи. Родриго се усмихна, макар и видимо уморен. „Тук съм. И това е важно." В онези моменти на нестабилност връзката между тях се втвърди. Родриго, на фона на болката си, усети силата, която проистичаше от Беатрис. Той осъзна, че борбата му е не само заради собственото му здраве, но и за живота, който са изградили заедно. За Беатрис този момент беше вододел. Тя разбра, че уязвимостта на Родриго не е знак за слабост, а възможност за укрепване на връзката между тях. Следващите седмици бяха изпълнени с предизвикателства, но опитът за лечение се превърна в семейната динамика. С помощта на Клара и Ана Беатрис намери нов баланс между работа и грижи. Родриго от своя страна започна да се възстановява постепенно и всеки малък напредък се празнуваше като победа. В този процес Беатрис научи важността на молбата за помощ и силата, която идва от солидарността. Приятелството между тях се засили, показвайки, че във времена на криза съюзът е това, което наистина има значение. Беатрис осъзна, че не е сама в битка, всеки от тях, в собствената си форма, се бореше да осигури по-добро бъдеще. И така, докато вървяха заедно към възстановяването, животът на Беатрис, Родриго и Кайо започна да се издига, по-силен и по-обединен от всякога. Пътуването беше пълно с предизвикателства, но всеки от тях беше научил, че когато се изправим пред бурите на живота заедно, любовта и солидарността се превръщат в котлите, които ни поддържат твърди. Минаха седмиците и рутината в къщата на Беатрис започна да се стабилизира. Родриго, макар и все още да се възстановява, показа признаци на обновена сила. Беатрис наблюдаваше напредването си с него със смесица от облегчение и гордост. Погледът на Родриго, който някога отразяваше страха и несигурността, сега беше пълен с решителност. Той се превърна в символ на борба и смелост, не само за себе си, но и за цялото семейство. Опитът с лечение се приближи до Беатрис и Родриго по начин, който тя никога не е представяла, че е възможна. Всеки разговор, който имаха, всеки споделен смях, беше напомняне,
че любовта им се съпротивляваше на теста за време и неблагополучие. Те са се научили да ценят малките моменти, простотата на това да сме заедно и важността на това да бъдеш екип. Беатрис осъзна, че въпреки предизвикателствата, пред които са се сблъскали, истинската победа е в съюза, който са култивирали. Гай от своя страна също усети въздействието на преживяването. Детето, което някога изглеждаше толкова невинно и не забравяше за трудностите на възрастните, сега показа изненадваща зрялост. Той стана по-привързан към баща си, винаги питаше дали Родриго е добре и дали има нужда от нещо. Беатрис се почувства докоснат, за да види как силата на Родриго също вдъхнови сина си. Връзката между двете засилени и присъствието на Кай остана балсам на фона на процеса на възстановяване. Въпреки това, седмиците на несигурност и безпокойство оставиха своите оценки. Беатрис трябваше да се изправи срещу собствените си страхове и несигурности. Подкрепата на Клара беше основна в този процес. Разговорите с нейния приятел станаха моменти на катарзис, където Беатрис можеше да изложи мъка и в същото време да отпразнува постиженията си. Тя започна да осъзнава, че молбата за помощ не е знак за слабост, а за сила. Приятелството между тях се задълбочи и Беатрис се почувства благодарно, че някой е толкова специален до нея. Размишлявайки върху пътуването си, Беатрис разбра, че борбата на Родриго не е просто лична битка, а урок за устойчивост и солидарност. Тя беше научила, че по време на криза е от съществено значение да се търси подкрепа и че уязвимостта може да бъде ключът към преодоляването. Беатрис се почувства по-силен и по-уверен, готов да се изправи пред всяко предизвикателство, което животът и кратко представи. Процесът я преобрази и тя беше готова да носи научените уроци. Междувременно Родриго също разсъждава върху своя опит. Лечението беше трудно, но той знаеше, че е станал по-силен отпреди. Връзката, която изпитваше с Беатрис и Кайо, го мотивира да продължи да се бие. Той стана по-присъстващ в малките неща, отделяйки време да играе с сина си и да се наслаждава на компанията на съпругата си. Борбата за здраве го научи как да цени живота по начин, който никога досега не е правил. Той осъзна, че любовта и единството са истинските сили, които ги поддържат твърди. Ефектите от лечението се разпространяват отвъд стените на къщата. Беатрис, вдъхновен от собствената си трансформация, започна да се включва в група за подкрепа на други семейства, изправени пред подобни предизвикателства. Споделяйки историята си и слушаше преживяванията на други хора, тя осъзна, че битката и кратко може да бъде фар на надежда за другите. Солидарността, която намери в тези срещи, помогна за оформянето на възприятието и съпричастността на общността му. Беатрис се превърна в привърженик на психичното и емоционалното здраве, насърчавайки значението на търсенето на помощ и връзка в трудни времена. Приятелството с Клара, която се втвърди по време на процеса, също се превърна в активно партньорство. Заедно те започнаха да планират събития за набиране на средства в болницата, където се проведе Родриго, създавайки мрежа за подкрепа, която се възползва от много други семейства. Идеята да се промени в живота на хората, които се сблъскват с подобни битки, донесе ново усещане за целта на Беатрис. Тя откри, че истинската сила се крие не само за преодоляване на личните предизвикателства, но и за да помогне на другите да намерят светлина в тъмнината. В края на уморителния ден Беатрис седеше на дивана си, гледайки Родриго и Кайо, които играха заедно на пода на хола. Смехът на Кайо отекна около къщата и Беатрис почувства вълна от благодарност, за да нахлуе в сърцето й кратко. Тя знаеше, че пътуването не е приключило, но беше готова да се изправи срещу това, което следва. Любовта, която ги обедини, беше мощно гориво, способно да преодолее всяка буря. Гледайки бъдещето, Беатрис се почувства надежда. Опитът я беше оформил и тя беше по-силна от всякога. С всяка стъпка, която предприеха заедно, Беатрис знаеше, че те не само реконструират живота си,
но и създават наследство от любов и солидарност, които ще надхвърлят всяко предизвикателство. И така, докато нощта падна и семейството се събра за поредната вечеря, Беатрис даде обещание на себе си. Тя никога няма да забрави научените уроци и винаги да търси начини да сподели силата си с другите. Животът, с нейната несигурност и предизвикателства, беше пътешествие, с което тя беше готова да се изправи с главата си високо, винаги до Родриго и Кайо, най-големите си съкровища. Минаха седмиците и животът в къщата на Беатрис и Родриго продължи да се разгръща с обновено темпо. Всеки ден семейството се укрепва и решителността на Родриго да се възстанови става все по-очевидна. Малкият напредък в здравето му се празнуваше като големи победи, а усмивката на Кайо, която сега играеше свободно до баща си, беше свидетелство за преодоляването, което преживяха заедно. Беатрис, наблюдавайки тази нова динамика, почувства топлина в сърцето си, когато разбра, че любовта и солидарността, които култивираха, наистина е в основата на техния съюз. Тя беше научила значението на оценяването на всеки момент, всеки споделен смях и всеки момент на обич. Този опит ги беше преобразил и животът, който някога изглеждаше като лабиринт на несигурност, сега се оказа път, пълен с възможности. Със силата, която идваше от преодоляването, Беатрис реши, че иска да направи повече. Вдъхновена от положителното въздействие, което лечението имаше върху живота и кратко, тя започна активно да се включва в групи за подкрепа, където може да сподели своя опит и да помогне на други семейства, изправени пред подобни предизвикателства. На всяка среща тя се чувстваше по-свързана с общността, осъзнавайки, че нейните борби не са изолирани, а част от колективно пътуване. Родриго от своя страна също беше мотивиран да изплати. Той започва да посещава събития в болницата, разказва историята си и подкрепя други хора, които имат трудни времена. Трансформацията, която е преживял, предизвика защитник на здравето и благополучието, показвайки, че уязвимостта може да бъде отправна точка за сила. Приятелството на Беатрис и Клара процъфтява в истинска връзка на братството. Заедно те организираха събития за набиране на средства и осъзнаване на емоционалната подкрепа по време на лечението на болести. Всяка инициатива беше нова възможност да обедините хората, да споделяте истории и най-вече да разпространявате надежда. В слънчев следобед, докато Беатрис и Клара организираха събитие в местния парк, Беатрис разсъждаваше върху всичко, което е живяла. Тя си спомни нощите в курса, разлятите сълзи и моментите на отчаянието. Но по-важното е, че тя си спомни научените уроци, че животът е скъпоценен, че уязвимостта е мост за съпричастност и тази солидарност има силата да трансформира реалностите. Това събитие беше успешно. Смеянията и усмивките на присъстващите семейства донесоха огромна радост на сърцето на Беатрис. По време на събитието, виждайки Родриго и Кайо да играят заедно, тя осъзна, че истинската победа е не само в физическото възстановяване, но и в изграждането на нов живот, пълен с любов, подкрепа и връзка. Докато слънцето беше поставено, Беатрис се изкачи на малка импровизирана сцена, за да благодари на всички присъстващи. С емоционален глас тя сподели своята история. Всеки от нас носи невидими битки, но силата, която намираме в общността, е това, което ни кара да се движим. Не сме сами. Заедно сме по-силни. В края на събитието Беатрис почувства вълна на благодарност, за да нахлуе в нейното същество. Тя знаеше, че пътуването на семейството и кратко е далеч от перфектно, но също така знаеше, че са се научили да се сблъскват с предизвикателства със смелост и любов. Поглеждайки Родриго и Кайо, тя даде ново обещание на себе си. Никога не забравяйте научените уроци и винаги търсите начини да споделите силата и състраданието си с другите. Животът, помисли си Беатрис, е пътешествие, пълно с възходи и падения, но също така е възможност да се преоткрият, да изграждат връзки и да насърчават промяната. Всяка история, всеки човек, който му пресече пътя, беше шанс да направи промяна. И така,
Като седна отново на дивана на къщата си, заобиколен от семейството си, Беатрис беше готов за всяко предизвикателство, което бъдещето може да донесе. Любовта, която ги обедини, беше мощно гориво и солидарността, която бяха култивирали, беше светлината, която ги ръководи. Поглеждайки през прозореца, Беатрис видя света навън, пълен с възможности и надежди, и се усмихна, знаейки, че тепърва започват. Тя знаеше, че животът може да бъде непредсказуем, но сега беше готова да се изправи пред всяка нова фаза с отворено сърце и положителен ум. Това, което имаше значение, не бяха трудностите, а силата, която намериха един в друг и способността да трансформират болката в надежда. И така, с тази нова визия Беатрис беше готова да напише следващите глави от нейната история, сигурно, че заедно те могат да преодолеят всяко неблагополучие, които изпреварват напред. И как се чувствате, когато разсъждавате върху собственото си пътуване? Какви уроци научихте, че можете да вдъхновите другите да намерят сила в трудни времена? Споделете вашите истории и мисли и не забравяйте, трансформацията започва, когато решим да погледнем вътре и да се обединим в търсене на по-добро бъдеще. Ако това съобщение е докоснало сърцето ви, насладете се и споделяйте и не забравяйте да се абонирате, за да продължите да следвате истории, които могат да направят промяна. Всяко взаимодействие е стимул за повече хора да намерят светлина в средата на тъмнината.